Здравейте отново, това е Добро утро Европа по Евронюс България в този изключително важен ден за световната политика и на фона на всички коментари какво се случва от тук нататък. Сега ще говорим за нещо много по-различно, малко светлина в тунела на края на предаването днес, защото ще си говорим за мода и за една нова надежда на българския моден подиум, защото наш гост е младата дизайнерка Ивет Бианки. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Изключително много интерес има към вас през последните дни, поради факта, че вие бяхте в Кан. Анди Макдауъл, една от легендите на Холивуд, се снима за една корица на списание с ваша рокля. Освен това, вашите рокли бяха селектирани да бъдат представени за червения килим в Кан. Малко повече подробности очакваме да научим от вас, преди това да представят тези красиви момичета, които също са в студиото и ще представят две ваши творби. Това са Александра Кръстева и Илияна Борисова. Добре дошли и на вас, момичета. Ивет, разказвайте. Всъщност, вие сте носител на Златна игла за млад дизайнер в България и изведнъж още на следващата година огромно международно признание. Очаквахте ли го? Питат ме дали съм го очаквала и аз по принцип не съм човек, който скромничи, защото все пак аз работя в тази посока и не мога да кажа, че не съм очаквала. Аз съм много уверена в всички действия, които предприемам и с тези признания, както и с Златната игла, се доказва, че вървя в правилния път. Тоест, тези неща от мен се очакват. Въпросът е в кой момент ще дойдат. Иначе Златната игла за мен беше много голямо признание. Наистина, особено факта, че съм и най-младия носител на наградата Златна игла. Само 19, нали така? Точно така. А като си помисля, че събитието се провежда от 30 години, аз на 19 години получавам наградата. Вие отколко почнахте да се занимавате? Започнахте да се занимавате с мода? Отколко започнахте да рисувате, да шиете? Ако ме питате не професионално, сигурно от първи клас. Аз, когато започнах реално професионално да се занимавам с мода, и понеже майка ми публикува всичко в нейния Фейсбук, естествено, и мои учителки, които са от предучилищната първи и втори клас, пускат коментари, че аз съм им обещала, че ще им направя рокля някой ден. Хващайте се тогава. Тоест, реално цял живот, не професионално, с изкуство и всякакви творчески неща. Иначе професионално започнах като модел на 17 години, мисля, но след това от само себе си се случиха нещата, така че започнах да се занимавам с моден дизайн, тъй като аз съм много креативен човек и не беше за мен работата да представям чуждата креативност и да съм само лицето на това. Аз просто трябваше да изкарам своята креативност и вече на 18 години започнах свой собствен бранд. Отворих бутик и така нататък много бързо се случиха нещата. Не ви ли липсва светлината вие да сте под прожекторите с най-красивата рокля, с най-хубавия грим? На мен не ми липсват прожекторите. Всеки път ме питат защо не се снимам аз, защо не излизам аз като модел на модните ревюта. И от време на време и аз го правя, но истината е, че на този етап, като нов бизнес, ми се налага да правя по-голямата част от нещата сама и за мен е много трудно, ако трябва аз да се занимавам с всичко и освен това да трябва и да се снимам и да съм хубава през цялото време, така че понякога ми е по-лесно да съм по-анцук зад кулисите и момичетата да блестят. Така, тъй като те наистина блестят, тези рокли ли бяха в Кан? Да, точно така. Тези рокли са част от новата ми колекция, която се казва Една нощ в Кан. И също бяха там. Те даже пътуваха и до Париж по погрешка след това. Точно сега си ги получих, точно на време, за да се появят тук при вас. Но тази колекция е, може би, за мен до момента най-хубавото, което съм правила. Всяка колекция. Така, всяка следваща за мен е по-хубава и по-хубава. Но тези модели наистина са специално направени за Кан, така че да бъдат подходящи, да бъдат носени наистина на червения килим, както тук при вас имаме сега специално червен килим, за да бъдат представени. Не чак колкото Кан, нали, но все пак червен килим. Така абсолютно, да. Всъщност, как разбрахте, че сте избрана за Кан, че ваши проекти ще бъдат представени там? След като бях наградена с Златна игла, се свързаха с мен от Звездния шоурум, откъдето се обличат голяма част от знаменитостите. И всъщност ме поканиха да им предоставя мои рокли, които да седят там.
така че да могат да ги обличат на червения килим, тъй като доста знаменитости минават през червения килим и всъщност всички искат да бъдат различни с нещо. И вече много хора търсят нещо ново. Някой дизайнер от, може би от някаква по-малка държава, някой нов дизайнер, млад дизайнер, който да не е виждан, защото всеки може да облечат големите знаменитости, големите имена, дизайнерските марки, но някой, ако открие нещо ново, което не е виждано досега, може да се похвали, че кажи речи го е открил. Да, да. Впоследствие да каже, че когато станете огромно име, той е първият човек, който облякал ваша рокля в Кан. Абсолютно. А как дойде връзката с Анди Макдауъл? Ами, тъй като аз трябваше да изпратя предварително снимки на моделите, които ще им изпратя, тъй като процесът е много дълъг. Ние им изпращаме снимки на стилистите. Стилистите вече подбират различни модели, които там на място ще пробват, за да видят кое е най-доброто за червен килим или за фотосесия. Предварително беше избрана моя рокля за Анди Макдауъл и на мен ми споменаха и аз много се изненадах, но не разбрах, че действително ще я облече. Предположих, че ще я пробва, че им е хванала вниманието. И аз всъщност така и не разбрах тя дали я е избрала или не, докато не се случваше самата и фотосесията, и като ми изпратиха клипче зад колисите как тя е с роклята. И ние в този момент всъщност се разхождахме из Ница, точно на главната улица, и аз отварям видеото и започнах да скачам като малко дете и да се радвам, само като видях Анди Макдауъл в моята рокля, понеже ми беше наистина просто нереален момент. Гледам такава знаменитост облечена в моя рокля и аз просто седя и се оглеждам и си викам, аз къде се намирам в момента? Аз на 20 години. Аз не съм си представила такова нещо, че може да ми се случи изобщо. Няма ли да е по-лесно, ако отидете да работите в Париж или в Милано или някъде другаде, където наистина се случва световната мода, където са най-големите? Или няма голяма разлика дали сте тук или там в днешно време? Ако трябва да бъда честна, след преживяването ми в Кан забелязах, че има огромна разлика наистина. Просто в чужбина начина на работа на хората, особено в модата, тъй като модата, може би повече хора си мислят, че това е лесна работа, роклички, снимки, неща, но всъщност в модата наистина не се спи. Аз така да не звуча много груба или да кажа нещо много силно, но я оприличавам с работата на лекарите или на политиците, защото е нон-стоп. Няма отиваш в 9 на работа и си тръгваш в 5. Нон-стоп не се спи там и става въпрос за големи екипи, които просто трябва нон-стоп да бъдат на линия и да дават всичко от себе си, за да може да се получи това красиво нещо накрая, което да изглежда толкова безупречно и лесно. Но всъщност в чужбина наистина модата се случва по много по-различен начин, който мен много ме впечатли. Така че какво имате предвид? Просто хората повече уважават тази индустрия там. Имам чувството, че тук просто на артистите се гледа по малко по-различен начин, тъй като и модата не е толкова развита у нас, въпреки че започва да се движи напред. Но в чужбина дизайнерите са гледани като художници, като човек, който е по-духовно просветен, може би. И за това там някакси се чувствах по-на мястото си, докато тук много често, като кажа на някой, че занимавам с моден дизайн, и ме гледат малко така, все едно... Кога ще си намериш истинска работа? Да, все едно не е имало какво друго да правя, като реално повечето хора просто не си дават сметка какво представлява тази работа, но аз съм си избрала, тъй като това ме кара да се чувствам щастлива и това ми е призванието. Аз всъщност, като ме питат как го реши, аз не съм го решила, то мен ме избра, тъй като всичко се случи абсолютно от само себе си. Хайде да обърнем малко внимание на Александра и Илияна и техните красиви тоалети, защото имаме 3 минути само. Да ни кажете какво е актуалното, какво е уникалното, което показват като тенденция, за да може, ако дамите имат специално събитие, за което да заложат на красива рокля, да се ориентират. Кое е модерно, кое е актуално? По принцип, за мен най-добрият избор винаги е, което е лично мой стил.
са класическите елементи, но в модерен вид. Като, например, роклята, в която е Александра, с много класически силует, но в същото време с този много интересен златист жакард, който е наистина много различен. Като цветове винаги може да се заложи на класическите. Това бяха и тенденциите в Кан. Черно и бяло, златисто, кремаво. С това никога не може да се сгреши. Но освен това, тази година масленото жълто, като вашата рокля, например, просто най-големия хит. И то не е само за дрехи, и за маникюр, за всичко като цяло аксесуари. Странно, да. Да, това е тази година просто най-големия хит, както и на мен лично фаворит ми е синьото. Аз винаги бих избрала синьо. Така че за летните сезони, особено за официални поводи, синьото според мен винаги е подходящо. Другата рокля? Другата рокля, тук ги приличиха на булки. Хубавото е на този цвят шампанско, че може да се носи от булки, а пък може и да се носи от не булки. Защо не? Аз лично много харесвам бялото. По принцип, особено лятото, бялото е винаги подходящо. По принцип, никога не съветвам хората за черно, по принцип, особено за официални поводи, за Защо не щастливи казват малката поводи. Черна рокля, казват класика, не можеш да сбъркаш с него. За всичко си има време и място, но за мен лично за щастливи поводи, за празници са най-подходящи и цветните работи, които така приповдигат повече настроението. Поздрав към мъжа ми, който много ще се зарадва, ако в този момент ви слуша какво казвате. Една минутка имаме до финала. Какво ви предстои сега? Предполагам, че градите още планове. Да, аз точно като приключа с нещо голямо, имам време да си почина. Вместо да си почивам, сякаш ми става скучно и ми хрумва нещо още по-сложно. Планирам много големи неща в момента и много сложни, които аз съм сигурна, че ще се получат, защото аз винаги съм на това мислене, че като искам нещо да се случи, като работя, ще се случи. Още не мога точно да издам какво ще бъде, но много интересни и големи неща предстоят. Много ви благодаря, успех ви пожелавам. И аз много благодаря. И се радвам, че дойдохте да украсите поне финала на предаването днес. Ивет Бианки, Александра Кръстева и Илияна Борисова в студиото на Добро утро Европа.